Какво става тук на къстъмуме? Да имам Това не се отнася от да кажем. Так да почнем с ревюто. Значи, това е работата. Нали, той е да бъдат. Къде прати. Ама, дали като да ти. Нека да посла банк. От банката. Не е много хубаво. Пари са, бе! Смотан. Тут много смотан. Той сега добро. Акции. Това е друго акцията. Евентите за няма време, когато има хора. Първо ще в PvP. В PvP. Там има картиката. Тук има една миндука. Нали, ради гости. Как се качва въобще? И още много бедно. Ама още строи съвременно. Там. И още в Блес. После не стоим там. После в Шоп. Фокбунт. Ох, ще тук. Не е много хубав, ама защото е с честове и т.н. Следващи е лав. Спринт. Фак. Това е. Това е спринта. Много е малък. Спринта е ужасно малък. Да. Следващия лап survival. Следващия ютубър. Сега няма го показвам, защото още е в ремонт. И Джумпер Камон, но това не ги показват.